Здравейте на всички! Така, искам да се насърчим, но ще чета слово. Понеже от няколко време искам да качвам видеа за насърчение. Всички имаме нужда от насърчение, затова нека Господ да ни води, Господ да ни благослови, да управлява думите на устата ми, за да може Бог да сложи точните думи в устата ми, за да благовествам, да говоря от Божието име. И ще се молим, ако трябва. Няма да са дълги видеята. Мисля, че около 15-20 минути максимум е достатъчно. Но ще чета едно слово от Исаия 55 глава, 6 стих. Всички знаем какво пише там, но въпреки това ще си напомняме. Търсете Господа, докато може да се намери. Призовавайте го, докато е близо. Все още живеем в диспенсацията на благодата и можем да търсим Господа на всяко време и в всяка една ситуация. Не забравяйте, братя и сестри, все пак имаме нужда от Бога. То много. В това трудно и много усилено време виждаме нещата какво стават. Виждаме какви са новините не само в България и в Европа, но по целия свят. Най-вече наблюдаваме народа на Господа, Израил. Виждаме какво става, а Господ ни предупреди да наблюдаваме смоковницата. Защото всичко, каквото става в Израил, то става и в нашия живот. Защото всички пророчества се изпълняват. Всички. Останаха много малко да се изпълнява до Неговото идване. Ние чакаме Господа, защото може Господ да ни вземе даже сега, докато говори. Затова и казва в Исаия: търсете Господа, докато е близо, докато е време, докато е сега. Защото никой не знае утре какво ще стане. Върнете се при Господа всички. Всички, които сте се отдалечили от Господа. Всички, които сте отпаднали. Търсете Господа. Гладувайте и жадувайте за Господа. Няма време, братя и сестри, няма време. Господ не иска всички да ни прибере под пил, като пилца, като птица, по-точно, да. Помним, даже сме гледали филми, който не може да чете по-простички хора. Са гледали филм Исус, когато влизаше в Ерусалим, спря и се заплака, казва Словото. И то плака с огромна любов. И каза: ох, Ерусалиме, Ерусалиме, не знаеш какво те чака. Колко пъти съм искал да те прибера под крилете си, както една майка пили прибира малките пиленца под крилете си. Така аз исках да ви опазя. Всички ни иска Господ при себе си. Нека се върнем. Нека се върнем, брати и сестри. Поискайте. Потърсете Господа. Ако трябва да прощавате, прощавайте, както е време сега. Че иначе нещата много лошо стават. Много
тежки, още по-тежки времена ще станат. Много по-тежки. Мислите, че се шегуваме? Това не е шега. Всичко, което пише в Словото. Защото казва Господ, нито една запитайка, нито една точка. Казва, небето и земята ще преминат, но моите думи няма да преминат. Търсете Господ. Върнете се при Него. Започнете да четете Словото. Започнете да изповядвате греховете си. Простичко. Бог иска прости думи. Не иска да бъдем философи. На Бог не му трябват философи. Бог иска, казва, 2-3 думи от сърце. Кажете на Господа, Боже, прости ми. Аз се връщам пред Теб. Защото Ти ме обичаш. Ти ме приемаш. Ти ме искаш близо до себе си. И ето ме, аз идвам. Това са достатъчно. Тези думи ще са за радост за Бога. И за вас ще са благословени. Защото ще дойде Божият мир в живота ви. Божията ръка отново ще ви пази. Вас и домовете ви. Търсете Господа. Търсете Го. Покайте се, братя и сестри. Върнете се при Господ. Прощавайте си един на друг. Защото това е волята на Бога. Не заспивайте без молитва. Не заспивайте, докато не четете поне една глава. Ако сте прочели цялата Библия от кора до кора, започнете от нея. Винаги нещо има ново в Словото, което не сте обърнали внимание. Поне аз така колко пъти чита Библията от кора до кора. И всеки път, когато започвам от Битие, все едно за първи път ми е чита и Библията. Все едно такъв интерес има. Все едно отново се наслаждава. Бог винаги открива нещо ново в Словото. Всеки Божи ден. Да, наистина е така. Ние не знаем тайните на Бога. Ако Святия Дух не ни ги открива. Ние не ги знаем. Ние не сме от хората, които са можещи и знаещи. Бог ни избра простички. Ние сме прост народ. Но Бог обича точно простите. Защото казва Словото на Бога, че Бог избра нищото, за да постреми тези, които си мислят, че е нещо. Затова търсете Господа. Не знаем какво ще стане утре. Не знаем какво ще стане от други ден. Не знаем какво ще стане след Нова година. Никой не е вечен. Ако Господ не казва, сутрин няма да се събудим. Колко хора лягат да спят и не се събуждат. Светът е лъжовен, бременен. Никой не е сигурен в нещо. Но нашата сигурност е в Исус Христос. Нашата сигурност е в Господа. Нашия живот е в Господа. Господ ни е приготвил такива неща, че даже казва Словото на Бога. Не е дохождало на човешки ум. Такова нещо е приготвил Господ за нас. Да, така е. Бъдете благословени всички. Нека Господ да ви върне при себе си. Нека Господ помаже сърцата ви.
Нека Господ отвори духовните ни очи, за да търсим нашият Създател. Той много ни обича. О, нямаме представа колко много ни обича Господ. И всеки ден ни дава шанс да се върнем при Него. Всеки ден ни дава шанс да търсим Господа, защото Господ ни обича толкова много, че дойде от собствена воля, извърши волята на своя Отец. Защото знаем златния стих. Бог толкова е възлюбил света, че даде своя единороден син, да не погине нито един, който вярва в него, но да бъде спасен и да дойде и да даде живот вечен на всеки един от нас. О, бъдете благословени! Бъдете благословени! Учете децата си да търсят Господа. Молете се за децата си. Молете се за съпрузите си, за съпругите си, за родителите си, за вас самите. Търсете Господа и бъдете благословени. Бъдете благословени, защото Господ ни е благословил да имаме живот. Бог не ни е създал за проклятие. Бог ни е създал за себе си, за да бъдем близо до Бога, за да бъдем благословение за нас и за Господа. Бог желае да прослави живота си в нас и чрез нас. Нека бъдем благословени, защото на това сме призвани. Бъдете благословени. Бъдете благословени. За сега това ще е от мене. Нека Господ да ни благослови, да ни държи в ръката си. Така че с Божията воля отново ще бъдем утре заедно. Бъдете благословени и търсете Господа. Никога не се отказвайте, никога не се връщайте назад. В името на Исус благославям вечерта ви, благославям денят ви, да бъдете благословени за себе си и за околните. В името на Исус, Бог с вас.